Господине, бихте ли се представили? Казвам се Петко Григоров Стаменов и съм от град Червен бряг. Така, преди известно време дойдохте на преглед тук при мен. Преди 1 месец дойдох на преглед с проблем. Имах калоизлив в храчките. В белия дроб. В белия дроб и бех загубил апетит. Да. След идването тук и взимане на необходимите билки, които ми дадохте, кръвизлива напълно ми е спрял, апетит постоянно ми се възвръща и се чувствам добре. Имаш повече сили? Силите ми са повече, няма това потене, което го имах и съм доволен. Доволен сте от лечението? Доволен съм от лечението до сега. За колко време спряха кръвоизливите? Към кой ден спряха? Кръвоизлива ми спря към 13-14 ден и там пих билките още 5 дена. Да. 20-я ден беше всичко приключило. Да. Много ти благодаря. Воля. Господине, тук е важно да отбележиме от колко години имате кървенето? Кървенето в храчките го имам от 2 години. От 2 години не е спирало? Не е спирало, всека сутрин имам в храчките кръв. Кръв. А сега нямам нито сутрин, нито през деня. А ходили ли сте на други места да го лекувате това кървене? Ходил съм при професор. Да, имената не споменавайте. Не. Но никъде не можаха да го спрат. Никъде не можа да се спре кървенето. А тук спря за колко време? Тук спря за 13-14 дни максимум. Да, много ти благодаря. Окончателно.